бързо се изморява. И той ще и аз. Вече път пред. А падал ли си, че, че муко? Падна два пъти. Ти тук ама е падна. И почвам да бъдам бълно слезен. И то с тия малки скиси от кошки. Нас се спачват пред скици, ни се пълнаха с някакъв от кишите. Брата, с едната скичка ми е топ. Брата само се подпира с тия. Захапи и трябва и така с тълно сподзава дърпа. И се ми... Значи, вижте сега, няма се обръщам да викате много, ако трябва да го минае това момче. Как се казваш? Да знам с кой се състезава. Кънчо. Кънчо, значи, Кънчо, ако трябва да го минем. А ти, моля, ги спреш на второ, обиколки ли те тръгнаха за трети? Абе, на ръклията да завършват така. Абе, да те добър си това, браво, браво. И само, аз и тво... Моят човек ли идва? Бе! Чакай, как се слага щиката, бе? Щиката обърках. Вземете ми това. Бутнай, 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 човек, бутнай с гърба и здраве. А така, гледай, каква машина си. Гърба и здраве, бутнай, бутнай. Браво! Толкова имаш. Браво, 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 браво. Айде, пристъпвай, разма, разма, разма. Айде, давай, давай, давай. Бържи, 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 бържи! Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Гас, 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 гас! Качай! Бързо! Thank you.
Айде към финала. Айде, успех! Айде, хай! Thank you.